Uite, goțe pușpiș. Uite, o dată la scăpă. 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 La spra, tam. Zele, sarmi, zele, tu mangea. Петля порция, это петля что? О, бах, ты взяли то майне, то кисел. Сейчас за петля взяли мои туран, то скремиши, сильниши ям, два дена. Да, ты запустал. Два дена отвали. Жизнь тебе не знает, да, вот это. Вот он, да. Сета срещна ми един в Силистра, той бил даскал. Той го познал. Кой прежде си хорил там, каза на името, и не 8 месели. То той към 35 годишно бил. Сета. А, сам съм вика, Станимир е. Пивам си купувам готова рана топла. То беше топло времето. Студено пие си купувам, хладилника не го познам, нищо не познам. Не печка, не ток, нищо. Има готова храна. Пенсията постига. Сам живей, четей ден. Имаш пари, всичко има вече. Химическо че се има за прането. Имаш два аща на 20 лева. Спират и дрехите. И трябва не пирална, не вода да плащаш нищо. Само един ток. За да се топлиш и тризор да гледаш. Те са върху вече. Всичко има. Зарвен човек. Това е заплата. И голяма пенсия. За който. Помисли вече. Сега чувам 70 години от тива, който няма стаж. Сега на 67. Който няма стаж, 67 и да, там 400 лям фъргате. За чудо кога да прави. Сега на 70 години. 70 иска да ги обласувам. От 200 чудо 63, 65, 67. Ще го направя. На Германия гледа. Не беше Германия. Там съм добре. Е, добре съм те заплат, взима 4000 евро. Кога ще ги вземеш? Това са 20-30 години. Просто ми дават пари тук. На мен народа има зеливи. Сега тук ми са 50 лева. Силистра 50 лева може да работи. Тук 70 лева не е лава. Вече като са работи 8 часа, може да работиш. Е, тежко 8 часа. Празници почуваш, село дели почуваш, село да като извика, плащат. Просто 50, тогава 100 лева човек. Има обект на... Ако закъснява работа, като сега оттатък тос би отразал с 20 лева, що закъснява от тъсъката на мъже. Сега няма работа и ги освободил. Някаква фирма. Правях там една сграда, общинска. Вековете. Аз постоянно работя. Добра, за мен ли стана на гърба? А, може да правя. Нагоре ще, нагоре са. Нагоре ги прегледаме с утре ги гърза. Това не е на предмет. Сточи го слозен. 201 кг. 118 мина кг. Тата катлина, 18-ката, 4 зелчи българия, за мен няма стане. Через лото ще играм я в двете пули. И аз
стана 33 минути. А вот. Ну, один ходок с высоки вообще как обычно. Там все забавим сенеонный токс. Сенеонный токс. Сейчас, дропнул на пути. Как же это? 15. Август. Так, 118. Электролея. Не знам някакво. Какви написка това? Не, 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 не се гледам. Успокойно. Не спи огледал друг път с малко надолу, вече мога вирна на това. Къде ще го правиш? Надолу, надолу. Да, къде ще го правиш? Малко. Не, не. Надолу, надолу. Не много. Дай малко, върни го. Малко го върни пак надолу. Малко. Стига. Готово. Когато го вирна на този дребосък, кой ма да гледа назад и ми ясно кой ма да гледа. Бра, Драгич. Нас ме трябва, братите, кой ще гледам горе покрива? Кой отзад ли идва? Как карат, всички ти го оправям. Да, всички режим. Имаш един Станчо, имаш при мене. Все го мести майка, надясно, наляво, надясно, наляво, надолу, нагоре. Дребен беше един. Рез стойката се развали. Наслаби се, бе. Напред, назад, напред, не дай. Какви хора има, нарочно ли правят? Послувам ги наляво наясно. Не, не мога че. Какво ще ги правят? Да слушат да. Да си купя рез, тогава да прави който иска. Да сега всичко не изживяване вече. Да пуснат новите. Никой не пази. Тук е знака, ако мило горе му. Това не е пресичка. Знаеш, ще го издол на земята. Тук е. Не е. Спля ли? Не се вижда дальше. Тук има спорт, да, аз не съм много да прави. Само то с рейс, имаме болнище, по неделя ще има. Все още няма място, но това ги сега не е някой къс да кара. Да ми не подобре. О, не да взем най-изга, не са беда. Не да се не са. Аха, трябва да си. Там няма време. Да, няма време, няма време с дълги. Аз как има време? Той че е спорта седя. Аз къси една школа лупиш. 5 плюса. Ще го бързо не направим. Ама ще ли беше горец. Ако бях това разхаме. Горец. Чакам 479. Мисля, че съм 479. Ще бъде дълго време, като се рейсуи. Пламни, не пламни. Че не си. Къде пъти е бил така само 479? Да, 6 колебя и 6 не е рейса. Те се отказа. Гръцкият транспорт е на загуба, да го дадеш. Тук мене го забравя. Що тога е бил на печал? Никога. Никъде бяваме градски извън градски. Те на 6-ти кара величето.
2010 година, зато и се разделя. Обаче Бургас, още сме за заедно. Махмета държи здраво там. Махмета, добре. Разделя се. Какво направи? Продада всичко. От тогарата. Автобус всичко продада. И стана част. Да, ето и бе закъснял, трябва да бе спирач. Я ли го? Няма. Бе спирач, бе как бе? Какво става? Ей, викам то с къде отива, ама да е това хвата надолу. Получи бързо, има. Ей, какво? Бърза, бърза спират. Свинята бръсна. 64 через 2. А, ти го запомнят? А, не бе. Аз помня тук на поема играта до звук. А в шишни кой ги правят, а в шишни? Тя ги помня най-бълно. Ги помня? Шишни. Мера. Е, един бъртя с копчен сузен. Забивам капа на горе. Калфа. Иди ти спе на червено мина. Взимаме я къл. Спирачки. На червено мина, ама. Всъмно червено. Гледам какво прави. Тя не видяла какво е номерите 22 или нещо. Не, 28. 8. Гледа, ако ми спира да има бакшиша, но няма време да видя номер. Аз гледам, тук ще забивам. Бре, мина тук. От това мина си 5 месеца 6. Байче. Там, кой е ли сбега, някакъв пак не е. Колегата е днес да се чака с реалната гори, той ще набидеш и ме пусти, тъй ти ще се пършиш. И другите колега. Ще го е да е. Гледаме, трябва да бъде на къде. Да спуши цигарка. Гледам какво правя. Трябва ли към ръката, а някой да скопая. Трябва ли да се кача? Ние да трябва да се чакам, да отварям. Номера правя. Или път. Гледам ли те на спирката, да бъде да се кача. Паря му. Тъй, там ли заснима? Слизаме. Ръпам, побяга отзад, спирам да бъде да се кача. Ама не, то са витри мандишни. Жени имат и късна възраст. Те ме приказват, които гледат нещо, имат телефона, ще бъркам на лица, бъркам на лица. Не била, не. Ако ще го опре. Так, няма ли ги бил. И да има, да се била къде трябва да пошла в вратата. Тебе? Аз. Ти е къде го ставам въртиш. Си, трябва да чака. А, да трябва да чака 20 минути. Сега е студено. Бъда мръзна. 22, то след мене. Ооо, то за 18 часа. До къде дори стане 18:25. 15 минути са отделя на 20. Съм с стърчителните напред. Било съм празен. Сега и 3, 4 стани след 6 години. А, не ми карам бържа. Аз кога до сега ще я бъдем ниже да гадам. Кога с някой друг. Вратите ме бавят. Машината не се вижда втори монта. Не се вижда, да. Не се вижда кой там спираш на спирка, да и да чакаш. Имаш един къс и тъй, тъй. Машината на втора рта и къс бях канал, кой беше той. Годи 58. А, млякото. Ето е, е това неговата мама, да учи една врата ти. Там ли трябва да е той? Той е
I drugo mjesto. Mjesto ima. Zavrtilje. A? Ti je njeli narošta to ne nazve? Zavrtilje do prozoreca. Da. I vorta da si. Zastane su što nije. Strmišno i da se zima bili. Ja znaš ti za objevanje. Da go znam koje da ne čupe krakata njima da mama ne ima jas. Ali kakvi se slagam uz mašina. Те нови цеш ги пуснат с кондуктори. Чега? Няма машини. Няма нови машини. А? Китайските. Верно? Верно. Сидеш да мисля. Как? Те си. Трябва да ги купят, да ги сложат и те да ги пуснат. И скоро няма стане. И то може да купи за тогава. Моята ли? Почна да мога купи. От София ще вземат тените. Не тук на бута, а тук шофианци вземат нови и готово. Събре работа. Събло са творба тук. Ресто ни връща, билети ни дава и приема едната машина. Части няма. Znavaj to je taj da bio ispravljen, ne skočio iz oca. Ja, no to je go gledan i spira nekad, lepa tuga vratata desnata. Far, mar, pronat, kada čupi. Uoče njava neko desno. Vratata vlegla vatre, stavi se. A te go nacekal. Še isprivara to je vljavo i zna desno. Ma mogu da spre da ga pustim. Moje, ladno. Kad nema, da postavljamo gledam. Da ne gledaš te ovdje. Ne znam se što, ne ja gledaš. Ej, na tugada sam karal bez ugledala. Jasno, ne? Radat mi i ljavo. Aj, aj si ktire. Ajde da isprovaram, otvaram vratata, te se otvaram na paska. Къщи. Ами тука, той не вари много рейса 60. Значи, магарчка, ручки, трактори, не знам, някой ден кара с 50. И те се прибирам, да го изпреварам. Иначе не можеш. Караш се 60. Гара, гара. Той не вари. На школата не вари. А вари на тази същата. Как вас кара. 8 години за това съм. Чадар. И те се стара ми дава. Нова, защото не са партиенчета. Е, бала, тук за още един курс ще изкараш. Бър, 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 бър. И те пуснем бурни лице, драго. По магистрала, с работници. Играем карти, бе. Давай, играй, ти пилот, бе. Да става на хората. Давай, играй. И да вземе да се оплачат път. Те ме познават. Направим мръсно и викам директора. Малко какво спрява, като нищо не забравя. Играл си карта. Как ще играе карта? Да, и тук зад мен един игра и другия. Абе, играл си карта, раздавал си. Било сте играли игра. Абе, де някой прави нос, кажи което е. А, няма ти игра. Да, или? Сега продължавам да играя игра. И коста. А, да така един друг случай. Карам служебно 8 по заводите. И страшими русняк има и карам се. Една женска машина. Купи частен рейс. Да млека пръс, Жек остава отзад. Васил Мустака, те отзад, тук е 2 метра, да се прекава. И Жек остава в тук. Манко! Те мислят, Манко е лако, ти кажа, аз както кара, моля се, ма кара, ма,
Ja drži prensta, nema te drvara. Znam se, autobusa. I ja stanah, jer tema karam balno. Da stri čir se sam karam balno. To s njakim, no i karam. Straši nuru. Ja moj tenel, ja ne tukaj što dobro. Karam ja stuka stanah. Ma zabraje či karam, ma. Ma bro zabraje. Stanah as, a mam mi na tukaj to dvigatela. У нас кај ти извика, браќе, јас сам усети, оу, ајде се лампа. И Васил ми стака до едар, нека прос голям човек, дори при мене. Мако, тесто мера не ајде правиш, и нас на пека. Знам да се срама, да се на пека. Да, да частичка и купи една кароса шелка, за двигател по средата. Почин се каче. Зукър се става прав. Главе от тюна на лаван койла и аз мисля, че съм седнал за шура и ставам. Да ни умиш ли го направят, да ни са. Ни прикаваме тук за един приказа, друг приказа, трети приказа. Ни гледат сира. Я го забравя. Но държи пътя. Той че държи пътя. Не бяга. Не бяга на ляво дясно. И зато и може би. Иничко бяха наляво, ти видам, движение, движение, мантинили. Драгич, я бы случайно призобразил. Знаешь, къде живе? Не, това ще се живе. Надим, че сте на Ян, 8 годин. Моля ли се намери адреса? Какво? Моля ли се намери адреса? Ти искаш много грубости да правиш. Не е вярно, искам на романтично да срещи. Да. Аз съм груб. Бой за мене. Бой за мене. Бой за мене. Това е хубаво празнено. Он е росен циган. Циган. Беше от транса. Българско, панарците, румънци циган. От транса беше. Всеко ти и ти чупиш. Минава през дупки, тя като удари, 3-4 години беше. Чупил го изгони ерменица. Отири учен свил. Бая време изкара, да, но тук се оправи. Беше да дали пари тук. Ама кара за сега няма. Или няма, че паси се. Че им знам всичките, от две години не знам всичките, какво представлява. На мерковините ли е чупил кутиите? Той полицай се оплакаше от него цяло лято. А, да не беше тук той? Да, да. А, той ганя, защото е болнеш, не? От юни месец. Юли, юли. И вика, той човек е за втора смена да работи и полиса и целият автобус мръсен, тук кафета разлят. О, той е он е голям честник. Он е лъска, търга всички резови търг. Който вземи, вън към ми, чисти вън. Не мога да му прави, той е трудил по-малък. Много готен. Аз ще слизам тук на девчонка. Лъщо, втора врата. Да. Че тъй ли си? Тим да ям тук до един магазин, да са вие си ни приятели, си прибирам. При он, при то ще ходиш? Не уши, бе! Аз за тя много ме имаш. Както са, както са там от неща. Хайде, Драгич. Хайде. Спишем, спишем. Спишем. Айде, че. Айде, че. Обайзай се. Утре ще се видим. Аз съм на 148. Бърза. 130. Бери го. 100 средств, как ще нас мани. Не знам. Не. Си карам пак по-добре. Ще на вас напробвам от Яна нататък. Яна нататък и от Кумина нататък. Спъна бъра вече. Ще
se nu znamo te zvrtio. Ima neko drevno čutko. Što se kačiš? Kačiš nije važno. Vaga da se čuva. Da se naglasam sučko. Ti beši vrnuto. Svaljao što malo. Ако спирам там за порокула, се влиза вътре и вътре. Ах, това е та мама. Да. Аре назад, аре ту и ми. Че бягам през, през калфан, бягам. Не удра.